Историята ни започва много назад във времето, където легенди и история се преплитат. Смята се, че книгата на Тод е открита в древна гробница близо до Тебес, града на чудесата, от смел авантюрист през 19 век. Твърди се, че скритата от хилядолетия гробница била пълна с капани и проклятия, които да възпрат натрапниците. Дали обаче този авантюрист е бил истински, или това е просто още един герой, който продължава и допълва митът за книгата на Тод? Тод, египетският бог на мъдростта, магията и писането, се счита за автор на тези писания, съдържащи заклинания, които могат да дадат на читателя свръхестествени сили. Представете си, че притежавате способността да разбирате езика на животните или да възприемете самите богове. Тази представа, макар и завладяваща, хвърля и сянка на съмнение. Възможно ли е такава книга наистина да съществува, или е просто измислица на древното въображение? Книгата на Тод не е просто реликва. Тя е символ на стремежа към знание и на опасностите, които го съпътстват. Легендата гласи, че всеки, който прочете книгата, ще придобие несравнима мъдрост, но и ще бъде прокълнат. Тук историята придобива по-мрачен обрат. Говори се, че мнозина, които са търсили книгата, са намерили преждевременен и трагичен край. Това проклятие повдига и един риторичен въпрос. Заслужава ли си рискът да се преследва знанието? Но нека разгледаме някои по-малко известни факти. Книгата на Тод често се свързва с Таро, инструмент за гадаене. Някои смятат, че главните аркани на Таро са взети директно от страниците на книгата на Тод. Тази връзка, макар да не е исторически потвърдена, добавя доста голяма доза мистика, както към Таро, така и към книгата на Тод. Популярната култура, книгата на Тод е вдъхновила многобройни адаптации в литературата и медиите, всяка от които допълва легендата. Това е доказателство как древните митове могат да повлияят на съвременните истории, поддържайки легендата жива през поколенията. Дали в крайна сметка книгата на Тод е истински артефакт, който чака да бъде открит, или митично творение, което има за цел да ни научи на опасностите от безконтролното любопитство? Какъвто и да е отговорът, легендата за книгата остава увлекателно пътешествие в сърцето на древноегипетската митология и човешкия стремеж към знание. Ако сте били завладяни от тази история, ви препоръчваме нашето разширено видео, което разглеждаме историята и предполагаемото съдържание на книгата на Тод. Линк в описанието на това видео.